Това е знамето на град Пазарджик. Но тук има един проблем. Пазарджик няма герб. Има емблема, лого, картинка, която е успяла в толкова малко място да побере толкова много нарушения на науката за символите. Това пред вас е щит, горната му част е вълнообразна, нещо нечувано в науката за гербове. С цветовете също има проблем. Надписа на града не му е мястото там. А най-ужасната символика е диагоналното разсичане на щита точно в тази посока, отгоре към ляво. Това символизира, че има прокоба върху града. На езикът на хералдиката излиза, че Пазарджик е някакъв град с покровител тракийски конник, зелена река и прокоба над себе си. През 1943 година е имало изработен безупречен герб на Пазарджик, но поради събитията в България не е могъл да бъде въведен. В него присъстват рогът на изобилието, водното ни богатство, стрък ориз, защото някога, както и днес, Пазарджик е известен с ориза си. Горе вдясно е жезълът кадуцей на бог Хермес, който е символ на търговията.